Ами как няма да съм гневен, бе, брате? То, може ли такова нещо? Това е кощунство, бе. И тая сутрин прочетох, че Филип Трифонов, нали, такъв голям актьор, казва, аз много скоро ще почна да ровя по кофите. Няма пари, 170 лева му е пенсията и с... как да живее този човек и да се смята за артист. Това са глупости. Това е. Сега чета, препоръчитам, сигурно за трети път записки по българските въстания, но то винаги е било така. Няма грешка. Просто българин е много крив човек. Жалко, че трябва да го кажа за не знам кой път, ама това е истината. Какво ще стане от тази държава? Аз страхувам, че то е станало. Какво е станало? Лошото бе, най-лошото.